Здравейте на всички! Сигурно сте прочели от заглавието какво ще гледате днес. Ще ви разведа из моят гълъбарник на терасата, който реших да си го направя. И да, малко странно както това, но просто обичам животните, грижа се за тях, даже обичам всякакви животни, котки, кучета, много обичам животни. Ама не, от тях не обичам гълъбите и просто реших да направя това, защото ми харесва и реших да почна да го разпространявам в интернет, да ми давате съвети, да ви яко и на вас. И да, а сега седнете някъде къде ви е удобно, което и да е, може да си вземете нещо за хапване и да ви разведа и с моят малък гълъбарник, който е вече на сигурно 3 на 7 месеци, 2-3 и да кажем 2 месеца и половина. И да, а сега приятно гледане. Сега нека да започваме. Да ви покажа моят, да кажем, гълъбарник. Затваряме комарника. Сега, тук първоначално, с това са си нормални цветата, но нека да ви разведа. Тук направих, преди вчера го направих, ето това гнездо за гълъбите. Ако решат да се почнат да си снасят гълъбчета, да си правят гнездо, ако искат, тук съм и направил. Видях го от Google тази идея, но малко ми е съмнително, че работи от хартия и дерева, но все пак да пробвам. Тук, както виждате, на целият перваз съм оставил жито. Ето, за да се хранят. Те го изядоха, но такова аз го зареждам всеки ден. И сега не мисля, че дойдат съм тук, защото ги е страх, нали? И така, но сега има малко по-интересно. Ето този фалшив гълъб е тук на перваза, за да са по-сигурни, да са по-спокойни и да мислят, че това място е безопасно за тях и могат да се идват без проблем, който го принтирах и го изрязах и го залепих така с слепило. С такова течно, тук също има малко такова царевица, жито, тук имат вода да пият. Ето тук водичка, който принципно те пият, аз си пак догоре, ама те са пили. И един път, да кажа интересно за тази вода, беха я разляли и се налагаше да чиста и те изпиват най-много до тук. Не най-много до тук, но трябва според мен да го завържа с някакъв тел или на мене ми се разправя и не искам. Тук съм оставила една купичка с храна, а тук е тавана от среща, който съм оставил жито. Съм хвърлила така просто с ръка. Така просто я просегнах, чакайте. Така и го оставих. Те ако решат да дойдат тук, ядат, хранят се. И да, ето тук има жито. Така, това тук са цветата. И да, това е хубава гледчица, понекога идват тук, спът си, правят си всякакви работи, даже съм виждала, че тук спът понякога. Даже тук по подовете тук се завират. Некъде е тук до вратата бяха и там също идват понякога да спът, но рядко се случва. И да, както виждате, сега това е за сега. Давайте ми идея какво да слагам, за да гълъбите да ги е яко, да си правят, да си играят, да идват нови гълъби. Примерно, ако не са запознати с мястото, чакайте да обърна така. Казвайте ми идеи, както казах, за нови работи, какво да правя, всякакви готини трикове, с които, ако идват нови гълъби, както казах, да не ги е страх, да са по-сигурни и така, а и да имам по-готино и на гълъбчетата и да стане това гълъбарник по-голям. И тук на тия решетки идват и си стоят от време на време, но не ядат. Също и ето там. А тук не, тук е за простиране. Ето го един приятел е там. Добре. Така че ако това видео ви е харесало, лайк, сабскрайб, както казах, идеи. И да, айде чао и от другия клип.